Добър вечер! Вие сте с Неуловимите. Тази вечер и тази седмица излъчваме наживо от Бистрица. Какви са причините за пожарът на Витоша и можеше ли той да бъде избегнат? Останете с нас! Пожарът в резервата Бистришко бранище държа вниманието ни повече от 5 дни. Стотици пожарникари, горски и доброволци се бориха с стихията, която беше обхванала повече от 250 декара изсъхнала дървесина. Каква беше хронологията на събитията, вижте в следващото видео. Първите кълба дим започват да се извиват на цяло Бистрица в ранния следобед на 1 юли. На мястото на пожара веднага са изпратени два военни хеликоптера от Пловдив, които на всеки полет изсипват около 2 тона вода. Това, което в момента е направено, мисля, че е достатъчно на този етап, това, което ви казвам. Територията на засегнатите горски масиви е някъде от 45 до 50 декара. Това е предимно горска маса, която е суха, изпочупени дървета от смерч, доколкото знам в минал период от време. Времето виждате колко е горещо, но хубавото е, че няма ветрове, които допълнително да разраснат пожара. Към настоящия момент не бихме могли да кажем каква е причината. Може да бъде от туристи, може да бъде от други обстоятелства. 30 пожарникара в момента са се включили, имаме и 30 горски, така че в общи линии това е наличният ресурс, който в момента е на място. Свиканият кризисен щаб започва работа веднага. На терена е изпратен и четвърти екип огнеборци, които се опитват да достигнат до пламъците с АТВ-та, тъй като теренът е трудно проходим и недостъпен за обикновена техника. В битката с огъня се включват и немалко доброволци. Ситуацията е овладяна. По периферията вече не се наблюдава огън. Наличието на бял дим говори, че ситуацията бавно, но сигурно се овладява. Експертите предупреждават, че ако торфът в района на Бистришко бранище започне да гори, пожарът ще пламне с нова сила. По първоначална информация, огънят е обхванал основно сухи дървета, чието дънери продължават да тлеят много след като хеликоптерите са изсипали тонове вода над терена. Земята гори на около 30, 40 до 50 см на място. Виждал съм подобни пожари. Моето мнение е, че около една седмица ще се бориме с стихията. По-малко от ден след избухването на огъня, пожарникари, доброволци и горски определят ситуацията като сериозна. Въпреки усилията, огънят да бъде ограничен, а огнищата локализирани, положението продължава да е критично. Вятърът също не спомага особено за справяне с огнения ад. На мястото вече работят над 200 пожарникари, доброволци и горски. Следната информация е, че пожара там, дето хеликоптерите хвърляха вода, е локализиран. В момента е направена една просека 350-400 метра и групата, която работи там, се качва към билото на планината. В помощ на огнеборците са изпратени и две 40 кг помпи. Заради липсата на пътища и пресечения терен обаче, качването им отнема около 20 часа за всяка, тъй като се носят на ръка. Три катъра също са впрегнати в помощ на огнеборците. В момента на терен горе има 90 пожарникари, 70 горски служители и някъде около 56 доброволци, като 50 човека са в хижата, студенти от НСА и чакат да бъдат включени. Другото, което е в момента, замина една група от 20 бивши служители на служба пожарна безопасност, курсанти от факултет пожарна безопасност и защита на населението и още 12 доброволци, които евентуално да сменят и да направят възможността хората, които досега се трудили, да почиват. Два дни след избухването на огъня, никой все още не знае точно колко декара гора са обхванати от пламъците. Предполага се, че става въпрос за около 50-60 декара сухи дървета, унищожени от буря преди години. Непрестанният вятър също разпалва нови огнища. Имаме така променливо
положение относно вятъра, който се насочва към ляво или към дясно. В момента това, което се взе като решение от щаба преди 2 часа и с писмо от Нона Караджова, вече имаме съгласието да се започнат да се правят просеки, за да може да се ограничи евентуалното увеличаване и разрастване на пожара във връзка с метеорологичната обстановка и ветровете, които се появиха в днешния ден. Още на втория ден, освен двата военни хеликоптера, в гасенето се включи и машина на частна фирма. Офроуд джипове, АТВ-та, камиони и моторни резачки са единствената техника, която може да достигне до билото на Бистришко бранище. Успокоението е, че огънят все още не е обхванал жива гора. Просеките, които хората започват да секат, има за цел ограничаване на пламъците по-далече от зелените дървета на цяло железница. В момента все още са предположеният. Това, което категорично се отказва и се отхвърля като версия, това е от мълния, защото знаете, че в деня, в който стана пожара във вчерашния ден, всъщност нещата бяха на едно хубаво и ясно време, така че това е единственото, което сме отхвърли като вариант. Макар и без опасност за хората в Бистрица и Железница и без видима паника в двете села, нощем огънят стряска местните. И телефон 112 прегрява от обаждания на оплашени хора. Цяла нощ гори, не ми се не представя през нощта колко страшно го гледаме цяла нощ от терасите. И огъна не намалява, а се разширява, за съжаление. Страшно е много. Вечер още по-страшно ли става? Вечер, да. Защо? Вечер пламъците са огромни. Ние с нощи отидохме да видим от срещния хълм, просто беше ужасно. Ами да, страшно си, защото ако слезе надолу към Бистрица, си е страшно. Успявате ли вечер да спите или гледате само пламъците, които се виждат ясно нощта? Ами с нощи до 5 часа сме гледали пламъците и определено си е страшно, той нощ много се разгаря. Третия ден от избухването на огъня започнаха да пристигат първите тревожни новини, че пламъците са обхванали жива гора. Просеките, които доброволци, горски и пожарникари почти денонощно секат, не успяват да обградят огъня от всички страни, за да се спре разпространяването му. Абсолютно е невъзможно с техника да се стигне до тези огнища. Дори с мотори опитваха от клубове хора, които искаха да ни помогнат. Достъпът е само пеша. Има ли достатъчно техника за всички тези доброволци, които и тази сутрин се включиха? Техниката, която ни е необходима предвид пресечената местност, е предимно за транспорт. Борбата, която водим днес, е да направим просека, през която ще може да вкараме пожарните автомобили и тогава вече ситуацията ще бъде много по-облегчена. Лично министърът на земеделието и горите Мирослав Найденов, заедно с шефа на пожарната, главен комисар Николай Николов и ортофотограф, направиха оглед от въздуха за площа, върху която се развива пожара. При приземяването си успокоиха, че зелените дървета почти не са засегнати, но се разминаха в цифрите за размера на огнения ад. Площа на пожара е между 50, 60 до 70 декара. Не умножих по коефициент 1,6 или 1,7 ми казаха. Реалната площ е около 250. Да, като отчитаме наклонените терени, отгоре погледнато наистина толкова, но наклонените терени довежда до площ около 200 и неко декара. Около 50 декара е гората, която е изгоряла. И затова ние съобщихме, че това всъщност е пожар и той е засегнал около 50 декара. Целият фронт, тъй като разбирате, че фронта е по-голям, фронт имаме предвид фронта, който се обгражда и с тези просеки, е някъде около 150-200, нали, разбирате, че никой не е слизал да го мери с метъра. Но казваме ви, няма значение 50-100, нека да говоря в хектари. Това са 5-10-20 хектара. Само за сравнение, за да разберат хората мащабите. В момента в Италия горят няколко хиляди хектара. Тук говорим за примерно нека да са 10 хектара. Така че проблема на този пожар е това, че няма до него пътища. Това е биосферен резерват, няма прокарани пътища. Имахме вчера, докато получим разрешение да можем да прокарваме просеките противопожарни. На 3 юли става ясно, че България ще поиска помощ за справяне с огнената стихия. Министър-председателят Бойко Борисов съобщи, че за целта от Израел ще ни изпратят 2 самолета, които могат да изсипват над 3 тона вода при всяко облитане на район. Понеже аз съм гасил много горски пожари. Това са едни от най-рисковите пожари. Само за секунда, ако вятър обърне посоката си, могат да се издушат много хора. 30 секунди ти е максимум да издържиш в тази ситуация. Затова
ние всеки доброволец в екипи с останалите го вкарваме нагоре, за да може да помагат и в същото време да им се оцени труда. Така че им благодаря, благодаря, благодаря хиляди пъти за тази гражданска позиция. Това е тежък пожар, малък, в малка площ, но много непристъпен. Имаме готовност, с колеги съм разговарял, от Израел има самолет, който чака, имаме готовност да Панчаревското езеро да го осигуриме, защото трябва да мине на скорост да загребе водата. Не е лесен процес, рисков процес е. За сега благодаря на летците, на хеликоптерите, вършат прекрасна работа. През просеките ще се опитаме вече да изкараме нагоре и шланговите инсталации и лекичко ще го настъпиме в следващите моменти. Няколко часа по-късно, след съвещание и по преценка на кризисния щаб, отказваме израелските самолети. Искам да благодаря на израелското правителство за готовността и разговорите, които бяха проведени на ниво Министерски съвет. И трябва да ви кажа, че в момента от действията, които се предприети, от реалната картина, която имаме към настоящия момент, не е необходимо и не се налага да се ползват подобни летателни средства, които да противодействат на пожар. Три булдозера и над 20 доброволци цяла нощ работиха по изсичането на просека, която да спре разпространяването на пожара към село Железница. В сутрешните часове на 4 юли стана ясно, че до окончателното и завършване остават близо 200 метра. Така, пламъците ще бъдат обградени от всички страни и няма как да плъзнат към Живата гора, въпреки че около 10 декара все още бяха обхванати от огъня. Това, което е направено от другата страна на пожара, там вече са изградени две помпени съоръжения, които също дават възможност за оросяване и водна маса, която да се изсипва към пожара, за да не застраши парк Витоша, което, разбира се, беше целта за ограничаването на този пожар. Тази нощ ще работят екипи на пожарната, на горските служители и, разбира се, булдозеристите, които са с двата булдозера горе на място, за да може в нощта на осветление, което вече е осигурено на място, да бъде изградена цялата просека и да знаем, че 100% в утрешния ден вече контролираме целия пожар. Един от най-критичните моменти бе на третия ден от битката с огнената стихия, когато буквално часове преди на мястото да пристигне уникална верижна техника, пламъците лумнаха на билото на Бистришко бранище. Огънят обаче беше потушен минути по-късно, а в ранния следобед на помощ на около 500 човека, които самоотвержено часове наред гасяха пожара, пристигна и прототип на танк Т-62, разработка на военния завод ТРМ Търговище. Машината разполага с резервуар с вместимост 10 тона. Възможност да прави просеки от широчина от 4 до 6 метра и освен това може и да гаси. Главният проблем ще бъде как ще бъде качен на тази височина. Но тъй като е верижна машина, много високо проходима, аз се надявам наистина да добавим доста съществена част към усилията, които всички институции работят неотлъчно там. Четвъртък сутринта облаците дим над Бистрица вече не бяха толкова гъсти и все по-голяма стана надеждата, че на стихията вече ще се сложи край. Малко по-късно от МВР съобщиха, че огънят вече е овладян. Установени са три малки огнища, но огънят вече не се разпространява. Просто нечовешка дейност, когато са свършили колегите. И аз, освен че искам да ги похваля тези, които са работили тук, просто да ги помоля тези, които им се занимава с политика, да дойдат да се преборят с нас на политическия терен. Не мога да твърда какво може да. Има случаи, когато и отбирана бутилка ни е ставал пожар. При определено стечение на лъчите, над границата долу с Турция, мисля, че беше. Всякаква версия е възможна. Важното е, че вече този яд, който беше огнен, го няма и този дим за София, който стресираше хората, така че имаме сега 4 огнища. Вече мотопомпите са тук, видяхте какви водоеми сме създали, какви пътища, за да могат да ги транспортират цистерните, водата отдолу, отдогоре. Щеше да ни избяга огъня, но успяха да го владеят, защото виждате тук от колко години нищо не е правено. Тези сухи дървета, просто по тях върху мина пламъка и се прехвърля в цялата гора. Въпреки че димът над Бистрица ще се стеле още няколко дни, опасност от обгазяване няма.
Мобилна лаборатория, разположена на мястото, е отчела завишаване на праховите частици, но в това нямало нищо необичайно. Вече 7 дни и около 7-8 часа след улумването на пожара в Бистришко бранище, стихията е овладяна. Както можете да видите, има отделни кълба дим, но експертите уверяват, че всичко е извън опасност. В неуловимите наживо от Бистрица днес търсим отговор на въпроса какви са причините за избухването на този пожар. С мен е професор Пламен Мирчев от Института за гората към Българската академия на науките. Добър вечер, професор Мирчев. Добър вечер. Каква е причината според вас, учените, за избухването на този пожар? Човешка грешка, може би? Значи, те го казаха специалистите, че 99% вероятно човешка, но според мен е 100%, защото в тези 1% те включваха амония, но тези дни нито е валяло, нито гърмяло, а в, като друга причина да не е човешка, да има оттам бутилка някаква или стъкло, но тази бутилка как е попаднала? Имаше един филм «Боговете сигурно са повладели», там бутилката падна от небето, но тук едва ли е такъв случай? Може би имате предвид, че няма как човек да е попаднал там и да е оставил бутилката, тъй като това е предвид, резерват, нали така? Имам предвид това, че след като е биосферен резерват, определението за биосферен резерват е именно това е територия, която е строго охранявана. Тоест там не трябва да има никакъв достъп на хора. Дори когато се правят научни изследвания, се иска разрешение, което се дава не от кой да е от министъра на околната среда и водите. А в едно от изявленията по една от телевизията, бившият директор на парк Витоша, който предполагам, че познава добре обстановката тук, каза, че в резервата масово се бракониерства. Тоест, общо взето, би могло да се каже, че той е бил сферен резерват, но малко като на книга, а едно от важните условия за биосферния резерват, именно неговата охрана и забранен достъп до външни хора, като че ли не е осигурена. И пред самия резерват, в горната част и отдолната минават пътеки за туристи. И общо взето би могло всеки да влезе в резерврата биосферния, който според мен е недопустимо. Благодаря ви. Продължаваме разговора веднага след като видим рекламите. Вие сте с неуловимите на живо от Бистрица. Продължаваме да търсим отговор на въпроса какво доведе до пожара на Витоша. Говорим за пожара в резервата Бистришко бранище. Преди това кратка справка. През 2001 година в този резерват много силен вятър поваля по-голямата част от дърветата. Малко по-късно тази вече мъртва растителност, която е изсъхнала, е нападната от опасен паразит короят. С мен е професор Пламен Мирчев от Института за горите, с който търсим отговор на този въпрос. Това ли причината? Ако беше изчистена тази паднала и съхнала дървесина, поядена от паразити, щеше ли да бъде толкова силен този пожар? И тъй като това е резерват, нека кажем, че това е била причината и поради която не е изчистена тази дървесина. Именно. Трябваше ли да бъде изчистена, за да не се стигне до този пожар? Именно. Още 2001 година на различни форуми беше обсъждан статута на резерват и трябва ли да се да бъде променен. Ние от нашия институт в качеството на експерти като по ентомология участвахме в няколко форума. Последния, който беше на най-високо ниво, това е в Комисията по екология към Народното събрание и нашето мнение на Института на гората, специалистите, а заедно с директора на лесозащитната станция, който е един високо ерудиран специалист лесозащитник, отговорихме на въпроса, който ни беше поставен. Какво ще стане, ако не се изнесе тази дървесина? С две думи, ако бих могъл да кажа, нашия отговор беше, че околната жива гора от смърт ще бъде смляна. Това случи ли се? И това се случи. По данни в резервата, тя почти смърчовата гора е унищожена. Към това трябва да прибавим по данни от Изпълнителната агенция на горите, която беше дадено интервю през конференция преди няколко дни. Те изнесоха данни, че 19 200 кубика е изнесена дървесина, която е поразена от корояда.
това ако се трансформира в площ, това е някъде към 800-900 декара. Към тази площ, ако прибавим още 300 декара от лесопатологичното обследване, които в момента са поразени от същия този корояд типограф, се вижда, че общо взето смърчовите популации, формации в Витоша са силно засегнати и са доста разстроени. Не само в резервата, а това в голям и в известна част и в... Трябва ли сега да се почисти от изсъхналата дървесина района? Значи този въпрос беше по-актуален 2001 година. И нашето мнение, тъй като той е биосферен резерват, а по статут това не може да се случи. А трябваше да се случи, нали? За да не се стига до такива пожари. Значи той има дори малко по-общо измерение този въпрос, понеже според нас има няколко аргумента, които поставят под съмнение дали тази територия да бъде биосферен резерват. Ако разрешите само да ги маркирам, първата това е неговата площ. Неговата площ е 1000 хектара, която е твърде малка. Твърде малка в такъв аспект, че при едно такова бедствие природно, то не може да понесе това натоварване, както става с корода и както виждате, той е резерва. Тоест не трябва да остане с статут биорезерва. Тоест, значи това е едното от основанията. Второто основание това беше липсата на буферна зона. Третото основание беше, че тук имаше една уникална популация от смърч. Вече унищожена, нали така? Която унищожена. И е предпоставка за пожари. Аз много ви благодаря. Времето ни притиска и трябва да свършваме. Следващите дни ще очакваме мнението на експертите пожарникари за това каква е била причината. Както чухте от професор Мирчев, това е човешка грешка, но може би ако беше почистен резервата по-рано и въобще не беше със статут резерват, нямаше да се стигне до мащабите на това природно бедствие. Вие бяхте с Неуловимите на живо от Бистрица. Гледайте ни следващата седмица. Приятна вечер!